беше голяма шок, разочарование и много голяма тъга. Много е трудно да държиш бебето в ръцете си, което обожаваш страшно много и да не можеш да го нахраниш. Като една майка, знайки, че можеш да го направиш, е просто много трудно да го приемеш. Проблемът беше двустранен. От една страна имам проблем с щитовидната жлеза, което доста затруднява кърменето. Имахме и много травмиращо раждане. Бяхме дълго време разделени, преждевременно. Аз имах голяма кръвозагуба и като цяло това усложни много процеса. Тя се роди точно 1 месец преди термин, т.е. недоносена във всяко едно отношение. Голямо разочарование, да. Исках просто, защото това няма как да се създаде тази връзка без кърменето с детето, но някой път просто нещата не се получават. Като млада майка, която имала проблем с кърменето, съм съпричастна и благодарна за казаното от тях. От страната на учен бих казала, че самия акт за даряване на кърма има благоприятен ефект както за майката, така и за бебето, тъй като небалансирания микробиом може да доведе до различни инфекции на млечната жлеза, а в по-тежките случаи до развитието на рак. Знаем много за храненето, за здравословния начин на живот, но не знаем за тяхното значение върху състава на кърмата. Затова през 2023 година екип от Софийския университет и Национален център по обществено здраве и анализи започва изследване върху състава на кърмата. Така за първи път у нас се изследва кърмата като състав и микробиом. Чрез кърмата микробиомът на майката се прихвърля към кърмачето и той е този, който най-лесно се адаптира към чревният му тракт. Балансираният чревен микробиом спомага за нормално развитие и съзряване на имунната му система и има значение за здравния му статус в дългосрочен план. Кърмата, която банката за майчина кърма предоставя, е напълно безопасна, тъй като дарителките минават през стриктен серологичен контрол, а кърмата се изследва микробиологично и се пастьоризира, така че дарителската кърма е напълно безопасна и майките могат да бъдат напълно спокойни. Имам изобилие на кърма, която покрива нуждите на моите деца. Давам кърма както на Александър, така и на каката за заспиване или през деня, когато поиска. И след като виждам, че стига за тях и за техните нужди, реших, че мога да дам на деца, които имат нужда и им е жизнено важно да приемат кърма. Аз съм медицински специалист и така малко подбудите са ми по-дълбоки. Да кажем, по-медицински са ми подбудите за това да дарявам кърма. За мен кърмата е най-важното за детето. За мен кърмата е здраве и е може би най-естественият начин да помогнеш на детето си да порасне добре. За мен кърмата е живот. Смятам, че свойствата на кърмата за имунната система са безценни и ако има повече хора, приемащи кърма в ранна детска възраст, когато са новородени или изобщо в първата година от техния живот, смятам, че ще живеем в общество от по-здрави хора, ще има по-малко боледуващи хора. Това е важно.